нали така? За Томи Стил! Давай, Томи, покажи класа, това е Томи Стил. Давай, хайде, покажи класа, злобарите да се разбият. Камиони пълни с милиони, това е сила, това е Томи Стил. Томи Стил! Кой не познава Томи Стил? Покори целия тикток в криво-долу. България всички го знаят, душманите да не говорят. Телефона му не спира да звъни, търсят го всичките пак за пари. Ако се наложи, ще ви помогне, но за глупости няма време. Давай, Томи, хайде, покажи класа, злобарите да се разбият. Камиони пълни с милиони, това е сила, Томи Стил. Давай, Томи, хайде, покажи класа, злобарите разби ги. Камиони пълни с милиони, това е сила, Томи Стил. Швейцарска банка, всичко за него прави, душманите завиждат. Ама Томи Стил е на старта и още всички ги знае, всички луди ги прави. Популярен е, само погледни, всички знаят, че Томи е шефът. Давай, Томи, хайде, покажи класа, злобарите да се разбият. Камиони пълни с милиони, това е сила, той е Томи Стил. Давай, Томи, хайде, покажи класа, злобарите разби ги. Камиони пълни